Аре, моите ви да си пише успокоителните, ма! Здравейте, мили мои същества, няма да познаете къде сме. Понеже вече една седмица нашата наркоманска баба Гранушка ни съсипва психиката, днеска аз съм решила да я съсипвам нейната. Тя естествено сега няма да дойде, защото знае, че и кроя план. И нарочно си ме направила на изи да е гадно и е препоръчително да си намалите звука, за да не оглушите. Few moments later. От 5 минути тук вися като супо и тая съседина накрая да дойде. И сега ще видим какво ще се случи. И тук да почнем да рушим къщата и оборудването и там аз тук да се борим да е гадно. Идваш ли, ма? Али по-бързо, няма време. Приятно ли ти сега да видиш какво ми на мен, Приятно ли ти? Те върти тук да отворим да не се забие в тях. Стой по-надалече, че миришиш на пъч. Приятно ли ти, ма? Дай такова! И го много да пушим. Айде, по-бързо, нямам време. Се разправя с тебе. Айде, там тук са моя. Там да се припъниш. Айде! Побелял бухал. Тъчилка, като я взема, не знам къде ще я завра. Та бухалка. Какво ще може да се борим така? Приятно ли ти? Приятно ли ти, бе? Не ме гледай се, едно се зависим от кокаин. То не е така, не. Припълни се, да паднеш тук да пукнеш. Few moments later. Успокоихме ли се? Да. Айде, стига ти толкова вече. За друг път да се научиш. Черен крокодил такъв.